La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Гоги и Чино, хайде днес с нас в Киви градината започваме час. Бране, Белене, вкусни чудеса, Киви приключения, ела с нас сега. Гоги казва: Чино, виж там Киви градината, плодове са по всяко време, ползите висат. Толкова високи да научим как кивитата достигат облаци високи. Бери, бели, яши твори, кивито сладко направи и ти. От лозата в копата чудна гледка, кивито е сладост, вкусна и лека. Чино си бра киви от лозата, зряло и сочно, ето го вкуса. Свали кората, махеста и лека, а вътре зелена, сочна сладост мека. Бери, бели, яши твори, кивито сладко направи и ти. От лозата в копата чудна гледка, кивито е сладост, вкусна и лека. Гоги смесва кивито, Гладко, сладко, кремче вълшебно, вкусно, приятно. после ледени близалки, студени, светли. Кивито е перфектно За десерти дневни и нощни. Кивито е здравословно с витамин С, помага на тялото, дава ти сили. Хапни си киви, полезно за теб, вкусна закуска за всеки ден. Гоги и Чино денят приключи, киви набраха, играха, твориха мечти. Хапване и правене толкова сладко, киви приключения, най-приятното сладко. La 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 la, la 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 la, la la